Аз съм от Горна Оряховица. Искам да ви кажа, че сега имам 2 деца, но преди 4 години щях да имам само едно. Това дете преди 4 години беше умряло. Искам да ви кажа, че Бог възкраси детето ми. Защото се разболя от вирусна инфекция. Докторите се объркаха и му дадоха 2 пъти едно и също лекарство. Аз не знаех, че е едно и също лекарство. Тогава той започна да повръща и от носа, излизаше и от устата. Не можеше да диша. Аз го сложих на мивката и не виждах в лицето му какво става. Имаше едно момиче, погледна отдолу. И тя излезе без да ми каже нищо. Излезе вънка и каза на доктора: "Докторе, детето й умира." Аз като чух, че детето ми умира, обърнах лицето му, то беше цялото подуто. Пияна излизаше от устата му. Тогава аз останах без сили. Доктора влиза вътре, взима детето и аз падам вънка по лице. Преди това, месец преди това, майка ми беше починала. Моята майка също я обичах. Но тя си отиде. След това стана това и с детето ми. Започнах да си бия главата в земята и казвах: "Боже, не мога да преживея още една смърт за толкова кратко време." Детето ми беше на 7 месеца. Трудно беше да видиш детето си в ръцете ти умряло. Съпругът ти да стои на стъпалата и да плаче и да казва, че в този момент нямаше да бъде при него. И аз виках: "Боже, не мога да издържа това. Ако ми вземеш детето, аз се самоубивам." Отидох, станах, дойдоха лекарите, излязоха от стаята и казват: "Умряло е. 20 минути е умряло." Аз полудях. Казах: "Боже, не може да бъде тъй. Какво ще кажа на моя съпруг? Нали съм вярваща? Нали вярвам? 10 години така ли ги пропилях?" Тръгнах да се хвърлям. Лекарите ме дърпат навътре, аз навънка. "Боже, не искам да живея, ако ти не си с мене вече." Изведнъж детето ми викна, изкрещя. В онзи момент, в който щях да се хвърля. И аз казвам: "Боже, аз съм полудяла." Чувам гласове, защото аз видях детето си, че е умряло. Те искат да ме вкарат на сила вътре. Аз казвам: "Вие ме лъжете, то не е живо." "Не, детето ти е живо." Влязох вътре, като видях детето си. То се смееше отсреща ми и аз мислих, че не е реалност. Но Бог възкраси детето ми. Върна ми детето. Наистина обичах майката си, но имах и други хора, които обичам. Животът си продължава и ние оставяме да прославяме Бога. Майка ми е на място, където ще живее вечно. Поне за това благодаря на Бога. Благодарим на сестрата. Бог да я благослови. Сега ще продължим.